Няма вече нож. Не, бунката. Не. Вече ми клатиш. Ай. Пускай. Тая, както ти му сега е десна. Че ги мога да ми се е баба майката. Аз ти към тя повече. Майката ми е баторина. Добре. Маниакален е. Минавай, Бог, минавай. Супер, бати втора вълна получи. Не знаеш, ако обирам, трябва да ми дойдеш езика. Да, Да ми биеше, ма, защото много силен. Знам. Бати, може да обирам, внимавай. Това ма нещо да стане. Защото аз цифра си честно. Не духай срещу мен. Не минаха болките. На граница ме колабирам. Трябва наистина е много як. Що ми разказваш? Готете и тия работи. Ме пуснаха готете и година да хлебреси какъв материал. Реми, дали окей? Реми, окей. Стегни си да купа. Е такова. Не, той да спира. Ремба! Реми! Рема! Реми! Не, колабирам. Не. Не, езиком е тук. Реми, майчето не е ба. Само нека му стисне тук чинето, да му изгледа това. Бърко. Не стискай. Тук му езика. Не, той спи. Добре, бе. Езикът ти е тук. Купане. Тук ти е друг път. Нека му не бърка само за език. Или ще кам само фъни устата. Аз свести, бе, човек. Свести се. Виж ме. Да само с малко това фенерче. Как свети? По-светло. Тук съм друг вечер, не такава днеска. Днеска изял 3 години и 6 готета, бе. Защо така става? Абе, човек! И аз свести, бе. Не, бе, език си му е тук, го е направя. Спи в момента. Да, след това какво чувствуете? Гърни ми рано. Не трябваше човека ти дава нов материал на тебе. Това, което съм днес хотял да се повтори. Съм в кълбанята, е такова. Съм в болница кълбане, заминах наш приятел. Виж, хората е върнила винаги, винава на малко. Много голяма на малко на ден е така да дърсат. Обаче пък не знам какво вече ми става и поне Реми ми дава то стимул да намаля другата е такова. И първият човек, който познах в принцип от попа, това беше Реми. И обаче от всичките наркомани, това е един от най-печените наркомани, който съществува. Гледа винаги да помогне на да ти изпържи, да те предсака. Винаги гледа нещо, както е за тебе добро, така и за него добро. И всеки един момент мога да разчитам на него. Закъсвам, в кризи ли съм, какво? Реми, мога да се дай да намерим пари да се надрусаме. И Реми е такова ми дава стимул да живея. Показва ми е такова начин на живот. Вика, взима си друга, но си взима и храна. Не само от другата да живееш. Днес като ме фана е такъв. И ме накара да изям половината хляб, такова, ако не го изям, да не го погледна повече. Няма, ме поздравява и ще ме подминава. Той си спи с отворени очи. Спи с отворени очи. Аз такъв човек за пръв път виждам през целия ми живот да спи с отворени очи. Лаца, плашиш ме.
Дай го тук, бе. Дай няма сега ти. Оу! Не мога го хвана. Чакай. Я чак само своя дома земята. Ще го правя. Държи го от главата само. Човек! Я ме погледни, бе. Кажи ми нещо. Ще стане някой беля. Чакай, ще го намокрим. Няма. Ще го намокрим. Човек, оправи ли се, бе? Я се оправи, бе, човек. Щом премива, се оправи. Чакай сега, пално тук на пъцет. Аре, бе, човек, аре, погледни, бе, кажи нещо, бе. Райбан! Реми! Аре, бе, човек, не моля си, бе. Аре, бе. Дай да викнем линейка. Дай. Да викнем линейка. Дай, телефона.